По традиция в края на стопанската година Коиловци празнува. И това не е случайно. Коиловци през годините се е прославяло като селище, където живеят трудолюбиви хора. Не случайно нашите предци са решили в края на стопанската година да направят своя традиционен празник, така наречения сбор, когато реколтата е прибрана по хамбарите, когато нивите са изорани, когато е положена основата за следващата реколта, зърното е положено в земята. Тази година Коиловци чества и 340 години от първите писмени сведения. Разбира се, селището е значително по-старо. В нашето землище са открити две праисторически и две антични селища. Късно-римска крепост, описани са от плевенските археолози 8 тракийски могили. Така че доста преди нас тук е имало поселение. Щастлив съм днес сред нас на нашия празник да посрещнем президента на Република България 2002-2012 година, господин Георги Първанов. Впрочем, господин Първанов за втори път е в Коиловци. Първото му посещение беше през далечната 2001 година, когато за пръв път бях избран и за кмет, и с негова подкрепа, разбира се, и с подкрепа на всички вас. Наши гости са и областния управител на област Плевен, господин Илян Йончев, главният секретар на областна администрация, господин Емил Димитров, народният представител и дългогодишен кмет на община Белене, господин Петър Дулев, и разбира се, не като гост, а като наш земляк, наш съселянин, господин Румен Петков, който много е помагал на нашето село и се надявам да продължава да помага. В кметство Коиловци се получи поздравителен адрес, който ще зачита пред вас. До господин Красимир Иванов, кмет на село Коиловци. Уважаеми господин кмет, приемете моите най-сърдечни поздрави и благопожелания по случай традиционния празник на село Коиловци. Особено щастлив съм да изразя вълнението си, че съм неразривно свързан с това малко, но изключително красиво и благодатно българско селище. Може би точно за това, обсебен от силните си родолюбиви чувства към него, към родния дом, към близките и към приятелите, всеки път, когато ви гостувам, изпитвам радост, възхищение и гордост от настъпилите положителни промени в неговото културно и социално-икономическо развитие. Позволете да ви поздравя лично вас, екипа на кметство Коиловци, а чрез вас и цялата местна общност за усилията и трудолюбието, с което успешно съхранявате самобитността на селото. Откривате новите пътища за неговото развитие и умело партнирате с добрите му приятели. Пожелавам на вас и на жителите на село Коиловци, които живеят с много жар и сърце, здраве, благополучие, нови поводи за радост и светло настроение в празничния ден. Честит празник! С уважение, Борис Пиров, кмет на град Клисура.